продължаваме с прогнозата за времето, а тя днес е за повече слънчеви часове, макар че в крайните източни райони днес през деня ще има и облаци, но валежи там не се очакват. Повишението на температурите предстои в следобедните часове. Те ще достигнат 24, дори 28 градуса в крайните югозападни райони, дори до 30. Столицата днес ще бъде около 25 градуса. Ще духа и умерен източен вятър, който най-чувствително ще се усеща в източна България. В следващите няколко дни, утре в страната остава слънчево и топло с температури близки до днешните. Топло ще бъде и в петък, когато дневните стойности ще се повишат с 2-3 градуса. В събота обаче на страната ще настъпи заоблачаване, очаква се да превали и прегърми.